Колежки, защо според вас не кълвеше рибата? Защото за да кълве трябва да ловят красиви хора, като мен. Затова имах и почуквания, не на две. Обаче самото ви присъствие разгони всичко, което можеше да бъде дебело обсъдено. Надявам се поне да ям беловарчета. Кой ще хване беловарчета? Тъста. Окей. Чакай. Бъркаме. Секар. Друго нещо за според вас, за какви воздари трябваше да бъдат използвани днес? Ами... наличието на какъвто и да е воблер в това студено време не е отрешаващо значение. Ползваха сакура. Върши някаква работа. Пуцман. Но... така. Ще чакаме по-добри време. Не искате Голди? Голдито... под достоинството. А Голди и Брейд комбинацията, кажете нещо за нея? Ами... щеше да има смъртни случаи заради една такава комбинация. Слава Богу, нещата се разминаха. Слава Богу. И така. Друго нещо за зрителите да споделите? Ми гладна съм. Гладна сте? Да. Риба няма. Ще ядете само пържени картофи до вечера. Кот пас. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време.